Добре, Chapter 3 започва. Да полупна ли мап на Chapter 3 или не? Не дей, няма също, by the way. Има, но е свръхнаудобен. Но не ти е нужен. С втори признавам, че може да ти е нужен, но... Изглежда толкова голям мапа. Не. О, да ми не. Ще се оправиш, лесен е. Но чудовището е Да, много бе. бъгаво. Това не е добре. Колко Така, има? асистент за да отворите. Много. Рънчай сега, тук има нови такова. Нови правила ли има? Не, също е. Окей. Червето нови? мисля, че беше отляво този път. Аха. Ясно, аз нямам представа. То път водиш, Ще какво беше стана? някъде на тука. О, то път има нещо по тавана. Да, тия Добре. роботи глупости, тех включваш, когато са червени. Окей. Та държи някакъв... Те ти вдигат един мост. Тук има Fire Extinguisher. Extinguish? Както и да е, ние тук ще его моста иначе. И червено е някъде тука. Към май мачетка. Да. Окей, let's go. 16-4, бе, брат. Леле. I guess просто ще пообиколим малко. Не, това е сейф зона, че сме нагоре. О, ние заобиклихме, да, я. Няма ми... Не знам, ще го намерим. А какво е това? Моста работи в момента иначе. Може да не работи? Крейзи. Що си тука? Той не е... За това. Добре. О, рано го намерих. Запомни го. Това. Да, червено, ако не се лъже в другия край. Но. It's fine. Той ме Къде си? последва така или иначе. Намерих четките. Са тука. Ние пак се разделихме. Намерих си четка. И аз. Крейзи. Добре. Добре, да къде е? Намерих зелено. Чонзути, намерих жълто. Намерих розово. Намерих лилаво. Намерих всекъв цвят, брат, ма не и то, който ми трябва. Не първия. Ето го, червено. Къде Точно от сейф зона ляво, точно така, завили сме грешно. Преди Ще мъч изчакам. Аз съм в мястото с стълбата. Така скачам на някъде. Добре, да, не знам какво ти кажа. То е малко сгушено. Ако се върнеш на сейф зона. Да, той е точно тук. Не знам къде. Ето, на там. На къде? Чакай да го интеракна. Не знам от него засичи, чакай. Ето, интеракна. На къде викаш? Окей. Сега вече знаем къде е оранжево. Ено там. Бро ги знае. Браво. Чай. Чакай, там има вратичка. Интеракт. You coming? Yes. Wait, да, на тук беше, не? Да, го. Окей. Yellow, не знам къде е. Да, той е моста. Моста. Вот. Видях някаква да е. Добре, окей. Моля да работи. Не, супер. Как се оправя? Ако падна, какво ще стане? Ти не можеш. Вода ми не може. Верно. Как се оправя? Тия роботни глупости трябва да си зелени. Те са 12 000, бе, брат. Как се върнах до тука? What? Аз просто обикалям целия мап. И аз обикалям целия мап. Намерих грин. Всички. И аз съм на грин. Намерих четка. Ето сте там. Окей. Това е тук. Ма то всичките работят. Не разбира. Да, ето, са оправен. Чакай, жълто тук ли е? Never mind. Креси, бе.
О Защо май не гад. спомням къде беше? Тук ни трябва кука. Да клаймб. Добре, а къде е жълт? Тук има стълба. Ела на стълбата, бе. Качи се горе. Там съм. Ти си тук. Let's Кай газ go. просто ще се движим На къде и ще го отида? намерим. Добре, аз го бях видял. Аз видях всеки цвят. Просто не знам сега, няма как да го запълна Ами то толкова може бързо. аз да съм го видял и просто да съм... О, бършаш, добре, Да. тук някъде беше, тук някъде беше, тук някъде беше. И това е зелено. Чай, Да, че то намерих май идва, брош, да, той е който за не съм тебе. взел. Уби някакъв. Някаква. Зелено е тука. Аз съм сейф, май. Не знам, що хода по него, ама не знам къде е това. Вдигни. Взех четка 7 от 16, имаш... Аха, Ето, май сетих къде е. Аз дори не съм пред тебе. О, Ужас. да, сетих със сигурност. Я да видим. Дали геса ми е абсолютно правилен. Стигнах до сейф зон. Да. Да. Не беше натам. Той Или поне май не го видях. е... What? Четка, окей. Явно не. Тук е розово, не? Да. Добре, запомним това. О, не! Окей. Ле, това си беше на косъм. Блу. Жълто. Къде беше жълто, бе? Аз съм на зелено. Зелен. Да, бе, за тебе съм спокойно. Ама, Но... гледам навсякъде. Къде не сме били? Тука не сме били. Това Бяхме. го нямаше. Или поне аз не съм бил. Тука. Има четка, ма ние сме взели. Странно наистина съм убеден, че... Още една четка. Ние взехме всички четки. Леле! Как щях да умра? Имам 8. Аз имам 9. But... Окей, изпуснал съм някоя крези. Бях и към мен. Аз се обърна на нещастник. Къде? Не. Да отворя, да намеря ли мап, Криси? Не, място. това е... Добре, чакай. Аз съм го минал, знам, нема, някъде е. Да ти отворим Някъде видеото е. тогава, не знам. Някъде е скрито. Ето. Ето го. Брадър! И сега от тук И какво взима? паркуредно. What? Сайн естествено ти е тук, казах ти, че е на паркур. Всеки път е на път. Трион, та вече е на моста. Чакам те. Къде? Опа, стой. То се Няма лути, виж какво. как излезе. Крий си, брадър. О, Не се бая, скачих по едни стълби. Видях четка, но не успях да я взема. Нищо намерих друга, взех нея. Добре, аз съм на стълбите също. Мисля за тебе. Мисля от тук, ето, айде, давай. Сега как стигаме до моста? Let's go. Да, ония предния чаптър, де го запомних мапа, но тук не го Тук запомних. някъде Намерих имаш ела, взема четка и... Ела тук. Ето. Взех я. 10. Окей, 16. 10, крейзи. Още 6. Остали сега всички се въпросът е, бои, мисля, че... Къде е до Трион, бе? Не, Трион е на моста. Давай, Който, така, ако къде не е- моста? Ако е паднал, аз просто ще... Пак се разделихме, това не е добре. Да, той ме гони. Не гони мене. Брадър, гони мене. Крейзи. Добре, бейтна го, минах през тънко такова, не можеш ме гони вече. И сега И тънко- моста, приятна изненада, няма го. А сега? Не. О, мен. Come О, мен, on, той бе. тука. Камон, направете го. Няма Сега да трябва- обикалям мапа. Сега трябва да обиколим целия мап, брат, за да пуснем скапания мост. Защото никой не си върши работата, брат, като види червенко. То повечето са залепили за стените FK.
Да. Пуснах. А сега включи ли е моста? Какво? Мостът включен ли е? Оправен ли е? Не мога да ти кажа, той е тук. Не. Леле. Сега, че е това дете най-в края на всичко. Сигурно. Аз следа травите, ама те... Добре, намерих червенко. Сега го пускаме. Я, виж мост. Не, Опа. не трябва още. Готово. Не. Още? То някой може да се и ресетнал. Той вече ме гони, брат. Аз какво да направя? Добре, намерих. В такова съм. Сейф зон. Не, в началния сейф зон. Пак ме гони. Може ли да се качи на... Не може да се качва на стълбите? Не, естествено, че. Добре. Не ме интересува, аз тръгнах също да търся. Няма какво да направя. Аз бая правих. Поне 3-4. Физикли не знам кое е изпуснато. Не Някой е знам, аз- най-в края на всичко. Та кампи, брат, тук на това. О, гони ме. Аз съм на сейф зон, супер. Ето го. Го. Най-в края. Се. Не знам. Гони ме, настига ме. Леле, как ще я умра? Оцелях. Не знам как да стигна Не, до... сме умирна. Не, Audiomi не. О, майко. О, Не. зад мене. Още едно. Трябва му само още едно. Ти как знаеш? Видя го. То си личи. То се покачва нагоре. О, Или- има или- мета. Или едно, или две. Не метъра, този самия мост се покачва нагоре. И си личи, като му трябва... Аз го поне чакам още- се разкара от сейф зон. Той ще да изпълня сега. За малко да ме убие. О май гад, о май годнес. Ще убие мен. Май годнес. Ще го извикам, за да не убие теб, или поне ще се опитам. Да, извика го, за да не убива теб. Ема аз съм там трябва да. То тук е средата, не знам. Или пъш за обиколя. Хайде пъш за обиколя. Нещо стана. Мостът включен. Окей, аз идвам. Чакай да идвам. Let's go, brother. Prison break направо ми даде. Сега зелено, сега трябва да намерим зелено. Чакай. I'm coming. Тук съм. I see. Сега знаеш къде е зелено и нямаше какво представа. Добре, let's go. Ох, майко. Кръста на зелена. Имам гес. Наш гес, това е kinda добре, не знам. Да не се окаже правилен този гес. Поне имаме цветове този път. Let him cook. Да, брашес. Не е смена сам. Добре. Ето го, браво бе. Бро кук на жестоко. Поздравления. Сега взимаме Това къде е? Пак не сме с цвят. Това не е много добре, ама окей. Чакай се, къде сме? На моста. Значи то е ето тук. Ето. Браво бе. Сега си беше в паркура на жълто. Как е там? Не, няма да ме настигнеш ти неща. Аз Къде си? може би трябваше да се скрия. Застани тук. Той не застана тук. Ненормалника. Добре, застана. Защо? Сега как да те намеря? Нямам идея къде. Аз съм в сейф зон. Добре, нямам идея къде беше ядохто. Той беше някакси малко нагоре. Хубаво да ми, къде си тук няма. Намерих синьо. Но не ми трябва синьо. Not quite the right color, I'm afraid, ми казва. Сега ще го намерим спокойно. Тази игра Ox е много трудно. Colorblind. Не бе, стига. Маnek, how do you play it? Ox Colorblind. You just don't play the game. Намери го. Да, как? Аз съм на моста. Директно в другата страна. Една права линия. Как? По кое да следвам, за да е права линия?
пътеката. То няма права пътека, Това не всички са чакам криво. да. Но ти можеш да чакаш, ама аз как да стигна? Добре, ще се опитам просто само напред. Да, спавна се до мене. Кажи, ако видиш граплинг хук, No. Не той съм. беше вътре в стая. Стигнах до розово. Криси, стигнах до розово само като... О, много си близо, много си близо. Малко надолу. Може би уличка надолу. Наляво или надясно? Завих наляво. Късно. Надолу от Я. стената. Сейф зон, стигнах сейф зон. Да. И сега просто се движи по сейф зон директно в ляво. Мисъл, по пътеките, които може да се движи, да не ти, които са деден. How is this possible? Само вляво. А вдясно Само не, вляво. нали? Не, ляво. И стигаш до розово така. Подминаш ли розово? Не. Да! Там някъде в тази зона е. Тази зона нямам стени и врат, на които да се скрия. I'm lost again, защото той е тук. Айде да спомня. Добре, къде беше живота. аз съм тука. С кой цвят си? Това ти ли си там? Да. О, мага. Добре, ела. О, граплинг хук, се сещам къде беше май. Трябваше да го използваме на... О, не се сещам, нямам представа. Някой цвят беше, ама не спомням. Да, бях видял... Или цвят беше Fire ще стане. Extinguisher. Не, цвят си беше. Кой беше последният цвят? Сетих се къде. Мост. О, моста бе, давай, вярно бе. И сега как стигаш до Значи, моста? директно натам. Криси, Охо. внимай, защото той... Да, признат си за живота, ето го Тук нещо е, така. да. Ау. Криси, не се взимат така завой. Наложи се. Намери го. Окей, чакай там. Добре. Удемин тука, не е тука. Не бе, в моста е в дясната. Окей. Send your friend request. Ignore. Мен Ай, идва. Добре, качвам се отгоре на това. И те чакам горе. По-скоро ще слеза. Защо моста го няма? Там където ти зави надясно, продължи наляво по-скоро. И моста го няма. В този смисъл. Така, Аз съм трапнат. GG. Паднах! това нещо няма. О, мъка, че си изкарах клада. Добре, тогава пък ще обикаляме, де да знам. Сега трябва да намерим блю. Кажи като се включи мост. Добре. То се чува звук, целият мап като се включи. Не знам, не го чувам. Още едно трябва. Май. Поне. Да. То се вижда от кои тръби тече. Надясно от моста, гледай към него липсва една, ако е по този начин направено. Мак, той е зад мене. Те са общо 6. Ами аз съм на сейф зон. Трябва да мерим блю. Блю знам някъде. Ето Знам те, ама... някъде. Да, виж, Добре де, айде. Те са 6 тръби. Тая не свети. Дясно. Не, че не свети, не. Това не ни помага много. Напротив, помага, че в тази част май. Не знам дали работи така. Може са били умни да са го измислили да работят така, пак не знам. Не знам, надявам се да го намеря. Пак не знам. Аз ще ходя с тебе. Всички, които съм видял, са зелени. Добре, не мога да можа да издържи. Мост е включен, чухме звука. О, не. Не. Добре де, come on. Сега това ни забавя цялата игра.
Come on, де. Ще сега, още ли търсим това? Да, никой ли не го намира? Сериозно ли? Не знам. Явно. Тя ще умра или нещо? Което не искаме да става. Добре, следи ги под тавана. Опитвам. Просто всяка една, която виждам, работи. М. Абсолютно всяка една, която съм видял, работи. Но моста не е включен. Да, знам, минавам през средата. Мен работят. No Аз се way. загубих. Кое остава да не работи? Мен моста Тук не работи! Да не бъгнахме играта. Няма го минаваме това, пак стига. Не, и на другите хора не работи. То неко е просто е червено. И ще е хубаво да стане не Зелено. червено, нали? Да. Аз съм на А. Hello. Аз още си нямам представа как работи мапа. Come on, man, Идвам. where can you be? Come on, man. Come on, man! Понякога просто поглеждам с надежда към моста, мислейки си, че работи. И някой може би ги е оправил, Но не, нали? за да бъда много дипли разочарован. И да видя, че никой не ги е оправил. Сега го правих. Така Чу е? са звука. Да, звука не го ли чу? Не. Сами кажи от сейф зона как да стигна до там. Надясно. Сам. Да, просто надясно. Окей, grappling hook, let's go, let's go. Синьо, нали? Да. Да, и сега вече къде е синия въпрос. Къде е верно е Синьо? Синьо беше къде ли си? в... Синьо мисля, че беше в нещо от сорта на червено или нещо такова. О, в оранжево. Помниш ли къде В беше оранжево? оранжево. Да. Поне така си спомням. Ми не си спомняш правилно. Това ли е оранжево? Значи в жълто Сигурност беше вътре май. в цвят, да. Червено тогава. Ето цветовете бяха червено, жълто, оранжево. И сян, май. И да, не се сещам други. О, шут, man. Не! I don't know как клъчна. Да. Не намери го иначе, да, в червена. Нямам идея Но той как ме клъчна. Това беше крейзи! Йоу! Уби човек, бро кампи, как да го намеря сега? Ще е там къде ти клъчна. Клъчна го. И сега къде го намери? Ето го, окей, let's go. Let's go. Сега трябва да намерим пърпъл. Лилаво... И още То 3. беше на тук. Somehow си го спомня, добре. Малко съм за Това е теб. розово. И лилаво беше... Някъде тук. Еко. Let's go! Оф паркур, брат. What? Мразим Оф, и сега трябва паркури. да намерим онова. Да, знам къде. Окей. Давай тогава. Не, нормално. Да, добре, знам къде е. Може би не знам къде е. О, не, пак ти, бе. Влизай в паркура. Естествено, я го.
Яна тук иначе. Мисля, че Некъде Че тук беше беше, да. някъде. По една от стените беше странно, не беше знам. някоя дясна стена. Ето го. Ето го. Как се влиза? Влезе. Go in! Розово. И още... Да, сетих се къде е розово. Той е... Малко, това е последният цвят, let's go. Ама ми трябва 2 четки? Споко. Добре. Как да излезна от това? Добре, излезнах. Давай. Нямам идея къде сме и на къде сме. Четките ги. Значи продължаваме. Да, това ще излезе по-кратко, който сме 25-та минута на това. Това беше 45-50 некъде. Даже го Чакай, играхме не, с мап. едно ниво надолу е май. Ние къде сме? Аха. Да, ето го. What, браво. Окей, let's go. И ключа беше... Моста? Да, моста, верно беше моста. Да, се върнем на там. И мисля, че там вече... Да, там получаваме последната четка, точно така. Окей, let's go. Ако не работи моста, ще бъда много ядосан. Imagine да не работи моста. Yes. Риски! Затова минах от другата страна. Мисля, че бях на the edge от хитбокса му. Спасих се. Омо свети жълто, това не е окей. Оде ми свети жълто. Да, не свети жълто, дай. Че ще се затвориш след малко силно. Плиз, yes. Последната четка. Затвори се. Ама нищо, ние сега можем да направим така. Хоп, не бе, ела бе. Къде излиза? Добре, скачай. Скочи от това просто. Ето, добре, айде. Къде сме? Криси, пред моста сме. Ето, натам сме иначе. Трябва ни да бръша сега. Let's go. Виж. Моста е такова. Чай да им пуснем моста да се радват. Let's go, минахме чаптър 3. Нали това е края? Трябва да стигнем началото. Имаш и четвърти, естествено, но... Да. This will be another day. За да стигнеш до края, трябва да тъсне началото. Let's go. Сега на къде? Надясно? Не, наляво, надясно. Да, отясно, по-близо е. Ние малко минахме през средата. It's fine. Малко само, да, няма проблеми. Let's go. Let's go 29 минути. Браво. Шумно. Let's go! Тая врата, примерно. И сега 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Awesome. Къде съм? Какво трябва да правя? Къде съм? Wait. Изпълни, защото ти си го минал. Да, не, имам някакъв мини... Back to lobby. Okay. Какво да имаш мини гейм? Back in the lobby. Как те игра? Игра се на български, на английски. Добре, интересно. Добре, хора, мисля, че гледахте. Това беше от нас. Чаптър 2, Добре, не мога 3. да го мина. Не знам каква съм минал. Аз да не знам къде е, но както и да е. Чаптър 4 ще опитваме някой друг път. В канала на Итал Почага ще намерите чаптър 4 скоро. Така че благодаря, че гледахте и бай-бай. До следващия път.